Ти, Заро, каза за ти да направи клип, обещах ти за клипа. Виж къде отивам? На спи. Виж къде отива. На лифта отива. На лифта е тук. Давай. Къде пътуваш? За Германия с лифта. При кой за Германия? При Зара. На гости 10 дена и при нея да изкарам Бубо. Да ме гледа 10 дена. Видите го. Пътуващата газелка. Ето го. Ето го тапък. Кондукторката на лифта. Кой е? Аз Кондукторката. почвам да тя кондукторката. Не ми да така.